Здравейте от Geraka.com. Представяме поредният артикул от продуктовата гама на Teka. Това е професионален кухненски смесител от серията Teka Pro. Артикулният номер му е B504. Смесителят е доста интересен, тъй като от високия клас смесителя на производителя. Освен това е изключително функционален, поради факта, че чучурът се издърпва. В момента не е монтиран, но все пак ще ви покажа как се случва. Ето тук изважда се от жлеба, в който влиза. Самият чучур е въртелив на 360 градуса, което позволява ръкохватката да бъде поставена отляво или отдясно при монтажа, а самият чучур се върти така, че да може и се изтегля и надолу и нагоре. Рамото е чупещо, така че да може да достигнете най-далечния край на коритото, или пък в случай, че е монтиран на двукоритна мивка, да може да обслужвате спокойно и двете корита в най-далечните им ъгли. Освен това, той има и още едно допълнително предимство. Накрая чучура е с душ функция. Виждате, основният аератор той прави плътната силна струя, която всички добре познаваме, а отстрани малките дюзички посредством превключвателя, ето този бутон, който е поставен тук. Само с едно натискане струята от плътна преминава в душ струя, така че да може лесно да се мият зеленчуци, плодове, разни пасатори, да се използва с различно предназначение, което е подходящо. Докато водата тече нормално, само се натиска бутона, преминава в душ. Вариантът да бъде спрян или отново да се натисне бутона, или след като спрете водата чрез ръкохватката и я пуснете отново, струята пак ви е нормална. И имаме метално хубаво месингово рамо, което държи самия чучур статичен и неподвижен на място му, докато се ползва по стандартния начин. Самото тяло на смесителя е високо и отваря разстояние между коритото на умивалника и чучура, така че да позволява лесното и удобно ползване на смесителя. Самият смесител е изработен от плътен месинг. Ръкохватката, привидно тънка, всъщност е доста масивна и здрава и е направена елегантно и с едно заобляне, така че да може да се ползва много лесно, без да се хлъзгат ръцете. Самото покритие е в стандартното хромирано иноксово покритие, което познаваме през смесителите. Шлафът е изработен от специален материал, така че да може да издържи много дълги години, независимо от начина на използването му и това колко често ще го издръпваме, колко ще го увиваме, как ще го изтегляме. Той винаги си остава така, както трябва да бъде. Самата сплав, от която е изработен и регулируеме чучура, е изключително здрава и гарантира безпроблемно ползване, независимо от времето на употреба. Самият смесител е комплектован с всичко необходимо за монтажа и експлоатацията, но в комплекта са включени крепежните елементи, меките връзки, които са отдолу в кутията, така че не е необходимо да се закупува нищо допълнително за монтажа или експлоатацията на изделието. Един изключително ефективен, добре изглеждащ като дизайн, функционален смесител с доста високо качество. За повече информация и възможности за избор посетете Geraka.com. От Geraka.com представяме поредният артикул от продуктовата гама на Teka. Това е един от професионалните кухненски смесители от продуктовата гама. Виждате как изглежда той. Това е смесител от серията Quadro Pro. Смесителят е с височина 53 см. Височината до аератора, който виждате в момента, е 17 см. А дължината на чучура е 22 см. Специфичното при смесителя, както забелязвате, са правоъгълните форми на самото тяло и на ръкохватката, а самият чучур, освен че изтеглящ се, има и душ функция. Видяхте отдолу малките дюзички, посредством които струята от нормална плътна става на душ. Превключването става посредством черния бутон, който е поставен отпред на чучура централно, който виждате. Имаме спирала, която крепи самия шлаух. Много интересен модел.